Здравейте, драги зрители и фенове на баскетбола! Вие сте с Бойко и Иван и това е Nothing But Net. Днес ще ви представим един гост, който е не просто проспект, а бъдещето на българския баскетбол. От Балкан, през NBA Academy до Санта Клара Юниверсити. Днес на гости ни е Александър Гавалюгов. Здравей, Сашо! Здравейте, благодаря за поканата. И се радвам, че съм тук да си поговорим с вас. Вече ще бъде интересен разговор. Здрасти, Сашо, много се радваме, че си днес при нас и ти си една истинска звезда на крехката възраст от 20 години. Постиженията ти са брутални. Няма да се опитваме да ги изреждаме сега едно по едно, защото в хода на разговора ще споменем голяма част от тях, но радваме се, че си тук при нас. Ще се надяваме да ни кажеш някои неща така от кухнята, неща, които за нас не са много известни. Ще си говорим за Неща, за които ние само сме си мечтали като деца. Точно така, ще си говорим за... ще започнем може би от най-баскетболното място в българския баскетбол, а именно Ботевград. Място, което е родило толкова много звезди на българския баскетбол и продължава да ражда и в твое лице, и в твои съотборници бивши. Така че разговорът ще бъде интересен. Последвайте ни, харесайте ни и ще продължаваме да ви каним още интересни гости. Трудно ще е да надминем това ниво, но въпреки това ще се направим всичко възможно. Ще опитаме. Аз така първо искам да започнем преди да влезнем в дълбоките теми и в сериозните неща. Най-ми е любопитно, тъй като ти идваш и от баскетболно семейство, от баскетболен град. От малък ли, веднага ли разбра, че как се влюби в играта? Какво беше първият път, сам ли видя баскетболна топка, ти ли си я хареса или беше натиснат малко от вашите? Как разбра, че тази игра е за тебе и това е твой спорт? Никога не съм бил натискан от нашите, в смисъл това да ми е единствената професия в живота и на 100% трябва да стана баскетболист. Така просто си го усетих още от детската ясла. Нямам съзнателен спомен, тъй като съм бил, наистина още не съм можел да ходя, когато баща ми е дал топка в ръцете и така някак си се виждал усмивката, че съм бил щастлив. И вече още от детската градина, когато, нали, знаете, ни питат какви искате да станете като пораснете, всички деца казваха момчета полицай, пожарникар, някои други професии, футболист, но аз... Най-българското. Да, но аз винаги казвах, ще стана баскетбол, ще играя в NBA, така че още тогава имах тази мечта и все още я преследвам. Прави ми впечатление, Бойко, че ни каза, искам да стана баскетболист, ще стана баскетболист. Тоест, смятай, как е усещал още от малък. Дърпало е топката, това, което ни разказа, ти буквално си проходил на баскетболното игрище. Щом от яслата още... Топката. Да. Както са сега братята Бол в Америка. Техния баща, нали, са ги... Абсолютно. И техните деца. Надявам се и ние сме трима братя, така че се надявам. И ти също си трето поколение баскетболист при вас. Да, дядо ми е една от най-големите легенди на българския баскетбол. Петкратен български шампион. Да. Баща ми е играл баскетбол, майка ми, леля ми. И леля? Да, леля ми е била национална състезателка дълги години на подрастващи и на жени. Иначе не си имал шанс за футбол или за друго нещо, ти просто не си имал шанс. Сестра ми не играе баскетбол, така че пак казвам, не е било никога това да е баскетбола, да е единственото нещо, с което трябва да се занимаваме. Родителите са ни дали избор и аз съм си избрал баскетбола по мое собствено желание и не хода на залата по задължение. Защото аз искам, защото ме кефи, защото мислите, които имам, са големи и трябва много работа, за да ги постигнеш. Много труд ни чака. Имах и треньор, така вече казва, много работа ни чака, много труд. Много ти личи по играта, това, че правиш всичко искрено от желание, не си по някакъв начин притиснат се едно, ами всичко го правиш от свое собствено желание и от любов към играта. Абсолютно, да, това е доста... Съм бил критикуван от треньори, от съотборници през годините, че така стила ми е по-импровизиран, но аз обичам креативността, не обичам да играя като робот и някой само да ми казва какво да правя точно. Разбира се, слушам треньорите си,
но те не са на игрището и по някой път виждам нещата по различен начин, така че да, гледам баскетбол е една детска игра и просто гледам да се наслаждавам на нея, тъй като мисля, че професионалните спортисти сме благословени и късметли, че нещо, което бихме го правили безплатно на площадките, ние е професия в живота. И Абсолютно. издържаме семействата си по този начин, така че... Абсолютно. Наистина е една много хубава благословия и наистина това, според мен е това, че играеш по този начин, че си по-иновативен, че си забавляваш се на игрището, както сам каза. Това според мен те е довело на такова ниво, защото хората, дето следват стъпките нон-стоп, той ще са като другите. Няма да се отличават с нищо, ще има още 20 като тях и даже 20 са малко, ще има още хиляди като тях. Абсолютно. Ти по този начин изпъкваш и според мен това много те е тласнало и за това е много готино да те гледаме. Да. И трябва да изкуваш, смисъл, трябва да си малко преде да не ти пука. Мен никога не съм се страхувал от провалите. Винаги съм Само една идейка да дигнеш само микрофончето. Да. Никога не съм се така притеснявал и страхувал от провалите. Мисля, винаги мисля позитивно. Никога не мисля за негативния завършек на това, което съм се захванал. Дали ще на матч на финал, дали ще загубиме или аз ще играя лошо. Не, просто... Да, това притеснение понякога много влияе на самата игра и когато се оттърси от него изцяло, играта ти е някакси естествена и ти идва отвътре. Ти си по принцип играч, който е известен с баскетболното си IQ. Нещо, което е... Това според мен не се учи. Не знам. Това някакси или ти идва отвътре, или го имаш, или го нямаш. Защото сега физиката, стрелбата от тройката, всичко това то се тренира и с много натиск стига до един момент. Според мен идва като си гледал много мачове, като си присъствал на много тренировки, ако наистина, както казват малък, предполагам си и гледал баскетбол, не е само да си тренирал, гледал си и европейско, и Евролига, и NBA, и всичко. Ами за IQ-то това според мен е най-вече талант, който или го имаш, или го нямаш. Но да, смисъл, когато гледаш баскетбол и го практикуваш, може да си го подобриш значително. Така че, мисля, погледа на Милш Теодосич, съм слушал стотици интервюта с него и на неговите треньори. Нито един треньор не го е научил как да подава топката, както и Лука Дончич. Той просто така си освобождава мозъка, психологически е също така спокойно, свободен. Не се страхува от грешките, които евентуално може да допусне. Той не мисли за грешките, той мисли за красивото отиграване, което ще направи, нали, което ще дигне публиката на крака, всички ще му ръкопляскат, нали, ще покаже така красотата на играта. И това казва, че при него специално при него и Лука Дончич и много други баскетболисти на високо ниво, при тях си е талант. То си идва, то си идва. Мисля, не можеш да го научиш как да подаде пас назад или точно в коя ситуация да го направиш. Или зад гърба или трябва да се го усетиш, трябва да четеш играта. Също това, което каза, че не гледаш на негативните неща, гледаш на позитивните, това също съм го чувал и от Гиянис. Точно и за баскетбол според мен е много важно като качество, защото баскетбол е един от спортовете, където има много пробва и грешка, защото като стреляш има дни, дето не ти влизат и ако не ти влезнат една-две, ти ако почнеш да се нервираш, ако почнеш да си кажеш, днеска не ми е ден или нещо такова и психиката ти почва да работи срещу тебе. А така като играеш, както ти казваш, с усмивка, с по-свободен и не се притесняваш от грешките, това ти помага следващия, когато ти изпуснеш една, следващите две да влезнат. Абсолютно. Това всеки добър стрелец го казва, че трябва да имаш short memory след изпуснат шут и веднага да не мислиш за предишния шут, който си изпуснал, а да бъдеш готов за следващия. Така че има много мачове, където ще почне с 2, 3, 4, 5-0 може би, но мачът е дълъг, мачът е 40 минути, така че трябва да останеш уверен в себе си, да знаеш, че тези шутове са тренирани множество пъти през годините и когато е вече най-напечено, може да ги вкажеш да си същия така свободен, спокоен, със самочувствие
И тогава ще влезнат. Рядко се случва матч да си 20-0, нали така? Да. Или пък да си 15-15, да кажем. Петна- Това са редки случаи, Това са наистина- почти невъзможни, нали? Така че нормално някой мач да си примерно 3-10 или 5-14, да кажем, но други мачове ще си 10-14 или нещо такова. Или... Има един въпрос. Да. Извинявай, ще се прекъсвам. Да. Вие сега, примерно в колежанското, горе-долу колко мача имате в сезон? Там не съм толкова навътре запознат и предполагам, че са по-малко от NBA със сигурност. Със сигурност сезона 4 месеца някъде. Вече зависи в март месец до колко напред ще продължиш. Но имаш 32 гарантирани мача. 32. Да, 31 от редовния сезон и поне един гарантиран матч от плейофите на конференцията на турнира. Там се играе на директна елиминация. И вече зависи. Максималният брой мача, който можеш да изиграеш е ако стигнеш до National Championship матча. Там са 40 мача, мисля, че. Те вързат общо. Да, общо. Ама това е за двата отбора, които стигнат до последния мач. 32-33. Да, така че ние изиграхме с Санта Клара миналия сезон, изиграхме 35 мача, което е горе-долу добре. Нали? Да, доста. Да, стигнахме си целта да играем финал на конференцията и да влезем в матч Бендас, така че... И това е нещо, което Санта Клара не го е постигала от 20 години, доколкото съм запознат. 30. От 96. 30? Да, от 96. На Стив Неш отбоя последно с Стив. Да, това беше другото, че гледах, че те сравняват с Стив Неш, тръгнал по стъпките на Стив Неш, което... Поздравления за което. Далеч съм още от него, но трябва да се тръгна от някъде. Но да, от 96-та година са се класирали на March Madness и мисля, че от 50-60-те години не са се класирали 2 години подред. Така че тази година, ако се класираме, може да направим нещо още по-уникално. Още по-историческо. Да, още по-историческо. Жестоко. Да. Това е всички. Саша си от Ботевград. Да, история. Саша Везенков в Евролигата, ти в Америка. Просто... Да. Той дава примера, нали, да задава тона и ние след това го следваме. Така, абсолютно. Че, това е много важно. Да. Абсолютно. Да. Направо аз говориш и настръхвам, честно казано. Много ми е... Аз разговорувах за до година вече. Да, просто уникален кеф. Обаче, все пак преди отидахме в Санта Клара много бързо. Малко преди това да върнем в Балкан. Добре. В така ранните ти години. Можеш ли да ни разкажеш, на мен лично ми е много интересно като човек, който също е тренирал, играл е, нали, с различни отбори от България. Балкан винаги са били най-добрата школа, най-сериозната, най-силната. Може би римски спортисти също се конкурират с Балкан като по-така малко населено място, което обаче пък вади адски много таланти. Да. От твой поглед можеш ли да кажеш кое е нещо, което прави Балкан толкова различен, що успявате да вадите толкова много хора и таланти и те да се реализират и в бъдеще напред, дали в български професионален баскетбол, дали в Европа или в Америка. Това е концентрация на адски много талант в този град. И просто наистина да, кажи като малък по-скоро, виждал ли си нещо, което Балкан правят различно като школа, дали си виждал някакви проблеми, примерно, които другите школи допускат или не се прави по същия начин като в Балкан, което да прави разликата? Ами, най-вече в Ботевград има традиции и култура за баскетбол. Повечето тренери от школата са били успешни състезатели в най-така силните години на Ботевградския баскетбол. Да. Така че те като са имали допире дори до европейски турнири и са играли с легенди и са печелили купи и титли. Нормално е после този опит, който те са имали като млади, да го предават на следващите поколения. И това е един много важен фактор така за школата на Балкан. Другия важен фактор е условията, инфраструктурата, която има в Ботевград. Има 2 зали, които са на разположение 24/7. Няма дете, което някой път да му е било отказано да влезе в залата. Уникално. Така че който има желание да тренира, може да тренира по 10 часа в Ботевград без никакви проблеми. Никой стига да е свободна залата, не се... Да няма официални тренировки. Да, не се засече с някоя друга възраст или матч или нещо такова, но през уикендите
залата е свободна през повечето време и всеки който има желание, може да отиде. Другото, което има много площадки за баскетбол в Ботевград, които са също така с много добри условия, топ настилка, плексигласови табла, чупещи се рингове, така че... Аз там преди години съм бил, имам приятели от Ботевград, бях преди години, точно имате една до парка, който е главния, те са 3 игрища. Малката зала. 4 игрища са. 4 ли са? 4 игрища. Извинявам се. Да. И има скамейки, там отидохме един път да играме с едни приятели, че им бях на гости. Да. И там се появи Везенков и беше много готино, защото беше супер спокойно, все едно си е просто в квартала, излезнал хората, децата също се кефат, имаше си пикъп гейми, големите, аз тогава бях по-към тинейджърска възраст. Да. И е много готино, и мен това много ме зарадва, че отидох на гости на някакъв квартал, в друг град. И отивам с един приятел и изведнъж той вика, да играем баскетбол. Викаме, само двамата ли ще играем баскетбол? Вика, стой. И отиваш и там е пълно. В смисъл, ние играхме на 2 коша, 2 игрища, на 2 коша играхме. Това беше уникално. Абсолютно. Ами аз като дете, да кажем от 7-8 годишен до към 14-15 годишен, всяко лято, всеки ден бях там часове. И примерно имаме тренировка от 2,5 до 4 в залата и после с повечето от отборниците ми ходехме да играеме там и не играхме помежду си, а играхме също по-големите. Да. Нали, мъже или юноши. И това изгражда много. Това изгражда много и затова моите набори така имахме много успехи от 2018 до 2024, нямам година без титла. Да. Така че поздравления за което. Благодаря. Пълна доминация. Да, така че това беше една от причините да сме толкова успешни, че ние правихме много повече от останалите. Ние играхме баскетбол много повече. Вие сте живяли на игрището. Да. И след залата отивате на игрището. Абсолютно. И то защото точно тогава не знам, не съм ходил там от миналото лято, не мога да кажа, но когато аз бях по-малък и примерно 4:30 вече всички игрища са заети. 4:30 и ние трябва да отидем по-рано, дори някой път сме ходили в 3:30 в най-голямата жега лятото, юли-август месец, да си запазиме кош. Нали? Да. Защото после дойдат ли големите, я ни пуснат да играем с тях. Я не, защото някой път се събира да кажем 30 човека и играят 5 на 5, ама на турнири. В смисъл, играят на едното игрище, победителите отиват на главното, загубилите отиват на другите игрища. Да, така че, това е причината Ботевград да има... Вие сте си правили мини Марч Маднес. July Madness сте си правили. Да, абсолютно. Ами ставаха доста така интересни двубои. Имах наистина щастливо детство. Много хубави спомени имам на тези площадки. Така че... Един въпрос. Кой от, примерно, всичките играчи, с които си играл, по които спомена по-големи и по-възрастни от Ботевград, които са били професионалисти, кой така ти е служил, може би, като ментор, кой като малък те е вдъхновил и, примерно, си му подражавал доста? Който си имал възможност така в ежедневието си да се срещаш редовно с него? Станимир Маринов. Той дойде в Ботевград на 17 години. Аз тогава още съм бил на 2 години, не съм знал много баскетбол, нали? Но по-така като стана вече на 4 и на 5 и така тогава в Балкан беше любими играч. И ходех като ходех да им гледам тренировките, го закачах, нали, айде да играем, айде да стреляме 1 на 1. И наханен си бях от малък. Но да, после продължих да го гледам, да го наблюдавам. Той направи много добра кариера и в България, и в чужбина. И имах и възможността да бъда съотборник с него в първата ми година в мъжете на Балкан. Да. Така че от българските професионалисти бих казал, че той ми беше идола като малък, защото е и на моята позиция. На позиция 1. Да, нормално да е някой на твоята позиция. Абсолютно. Много яко. Уникално, наистина. Направо не мяваме. Аз не мявам, да. Ами, добре, Станимир, за Балкан. Аз бих да питам, примерно, кога усети, че нещата стават по-сериозни и
това ще е твой избор. Ти Да. ще си мисъл, и ти каза, че още от малък си го усещал, но кога вече осъзна, че твоята мечта става реалност. И си казал, аз наистина май ще взема да стана, мисля, ще се получи нещата и ще стана така вече. Не мога да кажа за точен момент, тъй като, пак казвам, аз от 5 годишен говоря навсякъде, че играя в NBA. Но тогава са още са били детски мечти, както всяко дете, като почне баскетбол, иска да играе в NBA. Но може би, когато вече почнах да получавам така повече внимание от европейски клубове, агенти, скаути, треньори, от щатите, като почнах да получавам оферти. И да, може би, когато отидох и на Adidas Eurocamp в Италия, се сблъсках с топ NBA проспекти от Америка, от Европа. Играх също... Пак връстници твои, предполагам. Те бяха по-големи. Европейци, с които играх, бяха по-големи. Имаше няколко момчета, които след този камп бяха драфнати в NBA. Има ли някой така интересен? Никола Джуешич, ако го знаете. Да, играеше в Мега, после отиде в Атланта Хоукс, сега се върна, играе в Цървена звезда. За кой друг? Още мисля, че не е в NBA. От Евролигата Брайс Дезерт, центъра от Ефес. План Нюниеш, мисля, че беше също. Пак си имал доста допир до... Да, интересни играчи. Сега има две момчета, които ще ги драфнат. Жуан Берингер от Миннесота Тимбърлс. Беше в моя отбор. Доста яко, да, беше в моя отбор. Ноклис в Далас беше в моя отбор. Това в Италия става въпрос. Да, в Италия. Има един германец, Хайнц Стайнберг. Той играше в колеж, сега ще го драфнат. Мисля, че първите 10 пика ще бъде в драфта. Да. Така че да, имаше доста... Дейн Питерсън беше на този камп. Играх също Дейн Питерсън на този камп, който сега е, може първите 1-2-3 пика, не знам. Доста интересно. Да, така че да, имаше... Играх също доста така добре играчи на този камп и там се представих добре. Там получих и оферта ми за Виланова, така че това беше, може би, момента, в който реално видях, че мога да достигна нивото и мечтата, която съм си поставил като дете. Доста яко. Да. Доста яко. Ти във Виланова технически правиш един сезон и то си контузен. Да, знам. През повечето време бях контузен, но и там... И доколкото знам обаче с склони комисията, това, което четох, че да ти дадат 4 години да си имаш след това, тъй като да не загубиш тази година, да не се брои, а защото си изиграл малко мачове и си бил контузен, да си имаш още 4 години и колеш. Нали? Да. Пуснахме там документи, тъй като аз контузих декември месец, бях изиграл само 4 мача до сега и така контузията ми отне доста време да се възстановя. Вече, може би, беше към края на сезона. А какво беше контузио, извинявам? Глезена си бях, много лошо си го бях изкълчил. На едно стъпих много лошо на крак и така бях в бутуши известно време. Но да се върна на 100% ми отне повече време, може би, отколкото и ние очаквахме. Да. Така че, когато вече бях на 100%, беше към края на сезона и така решихме, че е най-разумно да ме остават просто да се възстановиш напълно, да си по-готов до година. И преди, тогава не бях и основен играч. Ако бях основен играч, щяха да направят всичко възможно да ме повече да натиснат. Да натиснат повече. Но така бяха нещата, така беше ситуацията там, че не бях основен играч. Имах по около 2-3 минути на матч в тези 4 мача. И пак се представя доста добре. Вчера като гледах мачовете, смисъл за по 2-3-4 минути си правил и по няколко точки, асистенции и всичко. Аз влизах и гледах да бъда максимално активен. Да, смисъл, това е един от треньорите помощници, с който работихме всеки ден индивидуално. Постоянно ми казваше, бъди готов за твоя шанс. Когато влезеш, заслужи си минутите, покажи, че можеш да играеш повече минути. Бъди активен, не се притесняват нищо. И така,
Но да, там имаше доста разминавания между моя стил на игра и стила на треньори на колежа и не се разбирахме много. А, Мисля, че можех да поиграя малко повече в началото, докато още бях здрав. Мисля, че можех да имам по-сериозна роля в отбора, но тогава и физически още имаха претенции, че не съм достатъчно здрав за това ниво. Достатъчно физически здрав. Да, физически здрав, извинявайте. И така беше така интересно преживяването ми там. Много трудно беше, но ме изгради психически. Изгради ме и като човек да бъда по-търпелив, да се науча, че не винаги стават нещата така, както ги планираме. По някой път има фактори, които не зависят от нас и неща, които ние не можем да контролираме. Така че Особено контузите са една неизбежна част от спорта. Да, смисъл как да се предпаза от стрелям и стъпвам на крак. Смисъл, това е късмет по някой път. Късмет, нали. Не можеш да го предвидиш това, не можеш да го прецениш. Както сме казали, българите всяко зло с добро. Абсолютно. Ето от 4 минути в Виланова, да. Всеки път го бъркам. Сега играеш по 29 минути в Санта Клара и си на път да пишеш история за този клуб. Ти вече си написал, на път си да напишеш още. Абсолютно. Да, точно това е, че мисля, че ситуацията в Виланова ме подготви за бъдещата ми кариера като професионалист. Вече ще знам какво е просто да... Това първа контузия ли ти е по-сериозна? Не, имах и преди това в NBA Академията, също имах една сериозна контузия на кръста, която ме изкара за 4 месеца от игра. Но тогава изпуснах няколко важни турнири, които щяха да бъдат там много колежански треньори от топ училищата. И когато имах тази контузия, си загубих повечето от офертите от големите университети. Но така, всяко зло за добро, Господ ми върна това, което ми беше отнело в начало преди. Може би тогава не съм бил още готов за тези изградил ти характера? Да, тест. Тест и 6 месеца пак само тренирах. Върнах се тук да играя в Балкан и отидох на кампа в Италия по случайност. Първо си бил на NBA Academy. Да, първо на кампа. Връщаш се в Балкан и след това отиваш в Италия. Да. В Италия беше накрая. Първо беше в академията, после там сезона свърши по-рано. Там е малко обърната системата, защото там и сезоните са обърнати лято и зима. Да. И кога се прибях? Април месец се върнах в България и доиграх сезона с BBL отбора и с 19 годишните. И вече, пак казвам, кампа в Италия дойде някакви случайно в последната секунда, някой се беше отказал и ми се обадиха директно до Зиля. Някой се отказал? Да, някой се беше отказал точно от моят отбор, в който аз бях. И аз явно съм бил първа резерва за този отбор. Ако някой се откаже. Ето Том Брейди, in the making. Истинска история, Том Брейди, in the making. И аз тогава, интересна история това, отивах в Литва, защото агента ми е литовец. И там ходя на прегледи веднъж годишно при техен доктор на агенцията. И отивах, бях и болен тогава, но отивах на там в Литва и от София се качих на самолета за Варшава първо и после за Вилнюс. И как се качвам в самолета, вече тъмън да излита, самолета върви по пистата и ми звъни агента на пожар и вика дигни, е спешно, важно е. Тя вика, искаш да ходиш в Италия, утре да си в Италия. И аз викам за Адриас Еврокампа. Някой се отказал, канате тебе, трябва да дадеш отговор в следващите 5 минути.
Защото трябва да следеш или трябва да да купя билет. Мислил ли си го изобщо или директно каза? Аз казах Да. да. Веднага. Къде ще го мисли? Пилот, обръщай! Това ще да грабваш точно тези възможности, абсолютно, както ти абсолютно. казал треньора в другия отбор, като влизаш за малко, трябва да си покажеш, ще ти дадат Да. един път ще даде топката, трябва да грабнеш тази възможност. Абсолютно. И това беше така последна възможност, тъй като имах оферти, но смятах, че заслужавам да имам и по-добър оферти, шанс, да. по-добър шанс, но просто нямах тогава полето за изява на сцената, където да се срещна също топ таланти, които са на високо ниво. И да, нямаше как да обърна самолета, така че отидох до Вилнюс. Така не ще ти направи там прегледа, предполагам. Не, нямаше как. Той не. щеше да след. Имало време. Трябваше да е на следващия ден. Аз отидох там вечерта и на следващата сутрин в 5 часа сутринта от Вилнюс за Италия, там Венеция и както аз вече съм много изморен, нали, и как пак казах, бях и болен тогава. И както ме взимат от летището, ги питам, нали, каква е програмата сега. Това беше към 1 часа, 1-2 часа на следобед. Те като питам ги, може да отидем да ядеме нещо. Къде ще ядеш? Като матч ти почва след половин час. Директно от самолета с скеца. Матч ти почва след малко. Няма къде. Отиваш в залата и аз викам, мале, ужас, аз съм схванат от полети, от всичко и към какво ще правя сега. Просто отидох и без някакви големи очаквания, тъй като не се бях подготвил изобщо за този камп и за тази възможност, но така работата, която съм Положил през годините и нали, последните 6 месеца, когато бях и контузен и нямах толкова матчове, само тренирах и в Балкан, като се върнах да играя, тогава се показа това, което съм работил и дори изненадващо за мен се представих изненадващо добре, дори и за мене. Помниш ли какви са били статистиките? Да, първия матч срещу сборния отбор на щатите, там... Щатите, предполагам, да. това си е топ конкуренцията. Да, всичките, които бяха там, бяха 4-5 звезди, The Recruits, които са, някои, повечето бяха в топ 100 на Америка. Макдоналдс All American. Да, това е голямо постижение там. В първия матч имах 22 точки, 6 борби, 6 асистенции за 20 минути игра. Идеално. И това е с играчи, които за първ път играеш заедно, нали? Да, изобщо не се... Аз не знаех. Той буквално е слезал от самолета. Успееш да се сработиш с хора, които за първ път виждаш. Някакво протеиново барче. Дадох там нещо, нали, лекичко да хапна. Втория матч също отбора на Европа, професионалистите, които бяха, Джуришич, там Кочо Костадинов беше в този отбор, играх срещу него. Имах 15 точки, 5 борби, 5 асистенции. И накрая пак играхме срещу другия американски отбор, този на Дерин Питерсън, който стана топ реализатор на кампа. 25-6 точки имаше. Този матч имах 10 точки, 6 борби и 8 асистенции. Така че, да, супер all-around си. Да, и то... Играеш навсякъде винаги. Да, и то на тези кампове нямаш така да играеш по 35-40 минути. Да. Всеки може да играе, там ни въртат нон-стоп и всеки може да играе, така че мисля, че нямах матч, който съм играл повече от 22 минути. Така, че... Шансът е супер ограничен, затова трябва да се възползваш на максимум. Както слушам, добре се възползвал и щом си... Нали, резултатите показват. Резултатите... Абсолютно. Аз да отбележа, че освен на игрището като добър пасър, явно и в разговорите си доста добър, много добре ни подаваш темите. Почнахме да говорим първо за минутите в Луивил, Виланова, извинявай, после за NBA Academy. Това все и за кампа в Италия, неща, за които сега ще поговорим малко по-подробно. Само искам да отбележа нещо, което по-рано си говорихме за Балкан, което отличава Балкан от другите школи. Ами това, което ти каза, на мен ми прави впечатление, че Балкан ги отличава точно менталитето. Да. Все едно в Балкан има мамба менталити, не като на другите места. И това е нещото, което и на теб лично ти е помогнало да успееш да превъзмогнеш тия проблеми, когато си имал с контузията и си била от 4 месеца. Играл си само по 2-3-4 минути. После това не те е разочаровало и не те е бутнало психически, а напротив, даже те е надъхало още повече да станеш по-добър
и сега в момента си Ами, ние в Ботевград Ботевград... Санта Клара. Да, Просто. ние в Ботевград нямаме така физически данни, както други български градове. Имаме баскетболни гени и традиции, но Да. за съжаление сме доста ниски. Рядко се среща двуметров човек в Ботевград и в школата, от Ботевград родом. Затова винаги сме се стремяли да бъдем топ технически, тактически и винаги да играем с много по-голямо желание от противника, който и да е той, може да са по 2 метра, нали, високи, атлетични, бързи, говоря на по-малките възрасти. Но винаги сме били един от най-ниските отбори, но винаги но никога не е имал отбор, който има повече желание от нас. Да. Винаги сме хапали яко в защита, преса на цяло игрище. Defense Wins Championship. Да, как се и казва. бърза игра в нападение. Транзиция 1-1, да ги изкараш, да ги измъеш. Винаги трябва да... Винаги също, което се набляга в Ботевград е физическата подготовка. Бих казал, че всички отбори имат такава. И ние сме така близо до планина, така че Това помага. да, Помага като треньора ми Коки Пеев, когато от 10 до 16 години ми беше той треньор. Когато така пролет, лято и есен, всеки уикенд ходехме в планината. На разходки или кросчета нагоре? И кросчета, и разходки, но по такива стръмни пътища, където да ни залякват краката. Да. Стадиони, яко тичане на стадиони, скоци, стълбички, всякакви такива неща. И това винаги ни е помагало, тъй като, както пак казвам, на 13, 14, 15 годишни винаги бяхме най-ниските. Центъра ни беше 1,80, да кажем. Да. И нямаше как да се противопоставим на отборите, освен ако не ги надбягваме, да ги измоиме. И така Да уморите печеляхме дебелаците. Да, и вече на 16 години, тогава аз бях някъде към 1,85, центъра ни беше 1,82. Да. А Петър е бил по-нисък от тебе. По-нисък от мене. Но пък ми поставяше много добри заслони, тъй като имаше доста здрава физика. И пак казвам, това винаги ни е отличало и дори когато сме били подценявани, тъй като сме били по-ниски, винаги сме успявали да печелим титлите накрая. Абе, да знам, ние примерно с него играме сега в аматьорската лига и там всичките отбори от Ботевград пак са ни... Няма значение, млади, стари, като видим Ботевград и зелено и почваме да се притесняваме, да го мислиме, тук ли са топ играчите, къде са, майде, какви са тези почивки, викайте ги, защото като чуеш Ботевград и знаеш, че нещата са сериозни. Абсолютно. Има си доста баскетболисти от Ботевград на всякакво ниво, така че знам, че дори в аматьорските лиги има отбор от Балкан, който... Даже бяха два по-ново време, ако не сте лъжа. Може и да те даже сигурно са повече, защото има и в ББЛ и в НАЛП. Аз лично играя в НАЛП. Те може би играчите се препокриват до някаква степен. Да, но знам, че и там има доста добри играчи, които знам, че се представят доста добре в кои са напред в класирането. Ако мога жаргонно така да се изразя, защото сме в YouTube и кой му пука. Общо взето, като видиш зелените и другия отбор пуска капялото. Има нещо. Особено с Балкан винаги е било така. Аз един път съм играл с не знам на каква възраст, примерно 13-14 годишни, на едно републиканско играхме срещу училищен отбор от Ботевград и беше страшно за нас, нали? Това, което каза преди малко, аз винаги съм считал височината за нещо като талант, примерно, подобно. Защото това не е нещо, върху което работиш, ти височината е нещо, което ти е дадено от Господ реално. Не можеш да работиш на това. Но винаги, не знам кой го беше казал, дали беше Дюран точно, че hard work always beats talent. Нали? Така че вие сте точния пример за това как здравата работа, и то не само здравата работа, а здравата работа в конкретната правилна посока, винаги ще победи таланта, и колко ти висок да е, който и да е, ти да имаш център 1,80 и 2,5 ли колко каза, той като е
толкова здраво работиш и знае какво да направи във всеки един момент, и 2,10 център да го пази, няма никакво значение. Както обясняваш, че сте играли след баскетболната тренировка, отивате на игрище да играете, пак ти и то център имате химия, дето другия отбор няма. Аз примерно като сме играли тук в София, не сме били така. И ние сме играли баскетбол в училище, обаче на тренировката играем заедно отбора и след това всеки си се пръска по квартала и играеш в квартала. Ама в квартала играеш с други деца, дето те примерно не спортуват баскетбол и е съвсем различно. Аз там се чувствам като Шакил Онил, като малък, особено къвто съм голям и едър, няма кой да ми я вземе, дори да изпусна 20 пъти под коша. Пак си вземеш борбата. Да, пак взимам борбата. И това примерно не е имало как да се надгражда, докато при вас с тази конкуренция с големите, много помага. Абсолютно. Винаги помага да играеш с по-големите и по-добри. Абсолютно. Аз искам да те питам, сега малко да се върнем откъде щяхме да почнем това. Преди няколко години, мисля, че преди 2, за първ път видяхме в NBA баща и син да играят в NBA в един отбор. Леброн Джеймс и малкия Брони. В твоя случай ти имаш огромни обувки за запълване. Баща ти е един от, не само от към баскетбола, е един от основните хора в града, като цяло. Майка ти е била баскетболистка. Ти спомена и за леля ти, която ние не знаехме, но и тя е била баскетболистка на национално ниво. Твоя дядо, Венци Славов, 5-кратен шампион. Играл е в повечето отбори, мисля, че в Балкан, в ЦСКА, в Димитровград и има и в Кипър. Също. Можеш ли да ни кажеш малко повече за тях, те как, за който искаш по-отделно, нали, да ни кажеш те как са те, то не натискали, ами дали сте мотивирали по някакъв начин, дали си имал така чисто баскетболни разговори с дядо си, с вашите, дали си ги разпитвал, нали, за някакви конкретни неща, те дали сте натискали в конкретен път, имали ли са различен поглед за теб, или изцяло оправдаваш очакванията към момента и ние поне можем да кажем, че определено запълваш широките обувки, които са ти дадени. Дядо ми, за съжаление, нямам съм възможността да говоря с него, тъй като той е починал много преди аз да се рода. Но се надявам да се гордее с мене, да гледа отгоре, да е горден с мене. Сигурни сме напълно. Винаги ми е бил вдъхновение, тъй като е печелил титли с родния Балкан. И вече с баща ми така имам най-много разговори за баскетбол. Той е човека, който има най-голямо влияние и най-голяма заслуга за това, което съм в момента като баскетболист. Най-много той се занимава с мен и до ден днешен го прави. И така, натискаме доста, нали, примерно, искал съм аз много пъти да бъда като обикновено дете, да играя в парка, но ми е казал, че за да постигна мечтите си, трябва да правя необикновени неща, които другите не ги правят. За да продължавам да изкачам нивото си. Но, с него най-много съм тренирал. Постоянно ми дава съвети как да се подобрявам. Понякога доста спориме с него. Не съм съгласен винаги, но знам, че всичко, което ми го казва за мое добро и че е имал много голямо желание да ми помогне да постигна мечтите си. Майка ми също гледа всичките ми мачове от дете. Но гледа, тя да е малко по-така... Тя гледа от майчиската гледна точка. Не ми ударите детето. Не е това. Просто остават повече на баща ми да ми говори да се занимава с мен за баскетбол, защото ако и тя почне, вече много ще ми стане. Да не е too much просто. Да не е too much. Така малко... Да имаш и да отдъхнеш. Абсолютно.
Ама Ева е на нея, че така успява да се усети в това нещо конкретно, а не да натиска и тя, защото може би щеше в един момент да ти дойде малко повече на моменти. Да, burnout може да се уникален пример за подражание. Да, но баща ми е бил доста добър играч като млад, като юноша, но за съжаление контузиите са му попречили да стане професионален баскетболист, и тогава 90-те години са били трудни и за България, и за спорта, и в Ботевград. Баскетбол е бил в криза, веднага след шампионските години. Така че няма ли тези условия, които ние имаме сега след това поколение. Толкова е напреднало, нали? И медицина, и не е имало правилно възстановяване от контузите. И затова живота го е пренасочил към друга сфера. Първо към бизнеса, после към политиката, но запазил си е любовта и страстта към баскетбола. И до ден днешен има уникално желание да се развива ботевградския баскетбол и българския баскетбол. Така че имало е винаги очаквания към мене от съграждани, от сънародници като цяло. Винаги са ме гледали така по някакъв различен начин и по-специално, защото и баща ми е кмет на Ботевград. Изговаряли са какви ли не приказки по моя адрес, но това никога не ми е влияло на мене. Знаеш, с хубавото идва и лошото. Едните ще обичат, другите не толкова. Да, винаги ще има и хейтери, и фенове, и хора, които ти мислят доброто и ще говорят добри неща за тебе, ще оценяват работата ти, дори ще казват, че намерят за нещо да хейтят, че съм това заради баща ми, че съм постигнал тези неща, успехи. Да, който го казва, той не е пуснал един матч да гледа един баскетболен матч, това да ти го казва. Може да са гледали. Със сигурност баща ти е помогнал. Това е нормално, ти си му син, той има възможност, ще е грехота да не ти помогне. Каквото може, това да мога да тренираш, защото все пак да отидеш и на тези лагери, пак си трябва и спонсорство, и работи. Помогнал ми е чисто баскетболно само. И плащам ми камповете, когато съм бил на по-малък, но те са били такива кампове, общи кампове. Важното е, че е вярвал в тебе. Това естествено инвестира в мене. Пак казвам, той е моят бизнес. И така лятото, вместо да ме води на море на почивка, ме е водил на баскетболни кампове. Нали? Всяко семейство ходи на море. Но аз не съм ходил на море толкова много, може би имал съм доста лета, къде съм изпускал да ходя на море. Някой път се случвали тези лета, да не ходя на море, защото съм ходил на кампове, на баскетболни кампове. И това показва? Да, и това казвам, винаги ми е помагал чисто баскетболно. Идва с мене в залата, да ни подава и да ни показва нови движения и как си подобрявам играта. Или да гледаме матчове, да ми правя сбой на матча, да ми показва ситуации, къде мога да се подобря. Такива неща, естествено, че ми е помагал. Колко годишен си почна да гледаш видео? Ходят с една камера, или дядо ми, или майка ми снимаха от сигурно 10 годишен. Имам матчове, всеки матч, защото тогава не се предаваха матчовете по YouTube, както сега. И ходеха и снимаха с една камера, слагаха и после гледаме вкъщи матча. И това от много малък. Така че естествено баща ми много ми е помогнал. Пак казвам, той има най-голяма заслуга за това как съм се изградил като играч през годините и това, което съм в момента. И винаги ще бъде така. Не мисля, че някой ще се появи човек, който ще Няма как да се занимава повече, който ще го замени, който ще се занимава. Освен ако отидеш с Антонио и Грег Попович. Но все пак работата през годините, която е направил и е вложил, не мисля, че някой може да се сравнява с това. И той, освен че много работи в общината по цял ден, вече като се прибираше,
идваше с мен в залата. До Това е- 10:30 вечерта. Или някой път сутрин в 6 часа ходиме преди училище. Сега се занимава това също нещо, го прави с по-малкия ми брат, който сега стана на 14 години. Ще я питам, колко той бях гледал, ти беше качвал май снимки или някъде Да, в да, интернет, че да. и той играе. Абсолютно, да, и така е на неговата възраст вкара по 40-50 точки на матч, което е, пак казвам, нали, не е случайно, тъй като баща ми с него се занимава по същия начин, който и с мене, и го нали, ходят с него в залата сутрин преди училище или вечер и работят здраво. Да. Работят здраво и нормално да като... Има резултати, който работи, има резултати, който не Нормално. работи, няма да яде, така заради хората. Абсолютно, така че да, естествено, баща ми... Виж, значи, виж, за Брони и за Леброн, не знам, мога да гледаме братите Да, Гамбалюгов, да. това ще... Надявам се, да, това е... Надяваме се всички Това е се цел, надяваме. това е също една цел и така мечта и семейна мечта да с брат ми един ден да играем заедно. Той е 6 години по-малко с мен, но се надявам, че... След няколко години, те 6 Да, години, ти сега е спомена, разлика. че сте трима. Да, Нали така? най-малкият е на 7. Той още е... Другия брат е на А, има още 7. един брат. Добре, Да, той трима още е на брата. 7. Да. Той има брат. Те са точно като бол семейството. Ще стане на Трима 8 брата. години октомври месец и той е много запален по баскетбола. Да. Постоянно... С такъв пример за Да. подражание, то направо... Не знам, аз не мога да си представя Да, да съм да. ти брат и да не съм фен. Аз Вкъщи, да, вкъщи е лудница. Той като по-малък се едно гледа мене. Има един кой вкъщи и постоянно, нали, забива, скача, стеля, а в залата като ходи постоянно иска винаги така мънка, когато трябва да си ходиме, нали, ще иска да остане още и още и още. Така че, да, това е си семейна черта, баскетбола. Това си е много хубава семейна черта. Да. Благородно ви завиждам. Това, Да. което каза залата, ето Ботевград също ми е правило впечатление, като съм ходил на мачове на Ботевград, в Ботевград. В залата има игри с публиката, има водеща. Публиката! Залата е пълна. Бил Да. съм там имаше един финал с Левски преди няколко години. Пълна това зала. го помня И всички уникално. деца, Нали? жени, баби, Да. дядовци. Няма... Не, а тук едва пълниме залата, в Ботевград идва целият Все едно е град. матч на NBA буквално. Да. Да. Даже и не тогава- на NBA, защото там са тихички. Все носиш в Евролигата. Да, нещо... да. И хората си викат, Обстановка. готино е. Не са перовете на Ботевград, не са примерно както са на Левски и ЦСКА. Да, не е толкова селения. хулиганско. Да, не е По-скоро, хулигански да. селения, а си е доста... много такъв, наистина е много готино, семейно и ме кефи, като отидеш и видиш, че целият град, Да. вие направо ликувате за този спорт. Но Живеете и за този спорт. като по-малко градче и по-малко хора, като има там, всички, които са в залата, всеки познава някой от играчите, подкрепя я, дали ще сина си, братовчеци или който и да е. Да. Има така близки, които приема самата игра много по-на сърце, отколкото един фен, който просто е отишъл да фърли малко агресия и да повика, Да, нали да Абсолютно. кажем. Еми, баскетбол е лицето на Ботевград. Ние Абсолютно. сме 20-25 хиляди жители има в града, така че другите спортове, имам футбол. Брат ми беше футболист професионален Да. в България, не е излизал в чужбина и последните си години приключи в Ботевград. И откакто отиде в Ботевград, той по принцип, защото е видял тук в български футбол всичките мизерии, всичките лъжи, всичките глупости и на футбол го е намразил. Откакто отиде в Ботевград и точно това, дето казваш за залата, защото те правиха тренировки футболистите в залата и се запозна с баскетболистите на Ботевград тогава, мъжете, и играеш, и стреляше с тях и много се зариби. И Да. тук от 3-4 години ходи в Сърбия и в Турция, ходи на фенерите, на Цървена звезда, на Партизан. Да. Яко фен. И в Да, момента на е мачове. супер фен на баскетбола, 10 пъти повече колкото на футбола, точно заради Ботевград. Да. Точно защото ходеше във вашата зала, с вашите играчи, с вашите треньори. Нищо чудно и тебе да те е засякал там преди няколко години. Възможно е. Да, просто и като се връщаше оттам, и аз, защото цял живот, аз, защото съм си баскетболист, той е футболист, аз го викам манекенче, футболист, и той сега, като се кефи, мен ми е много готино. Да, Даже да. малко му се сърда, че един път не ме взе Сърбия. Абсолютно. На Евролига. Да, трябва да вземе, трябва да вземе. Да, това е. Наистина, и знаете как да предадете магията. Защото Да. и на други места играят много баскетбол, но при вас наистина правите го по готин начин. Цялото нещо, цялата атмосфера, както каза и планините и всичко там, наистина допринася за
Да. Не знам, може би просто си много готини хора. Възможно и това да е причината, но да, има традиции, както казвам. Ботевград винаги е бил баскетболен град от вече, може би, 50-60 години, откакто така вече, да кажем, от първата шампионска титла на клуба. И от тогава си има репутация на баскетболен град и да, всеки се интересува и всеки се вълнува от най-вече от мъжки отбори. Много е яко това, че има и тази подкрепа от не само от ангажираните с баскетбол лица в града, ами и от всички останали, които са от града. И преди да минем към следващата тема, нещо, което ми е интересно да те попитам, шаут-аут за твоя баща Иван Гавалюгов, нали така? Да. Който, освен че е създал теб и братята ти, прави адски много и за баскетбола като цяло в Балкан, а и като цяло в България. Защото този пример, който вие давате, сам каза толкова малко градче, 25 000 човека и толкова много талант да излиза оттам, който обаче не е толкова талант, както обсъдихме по-рано, а по-скоро плод на супер здрава работа. Да. Това може да се създаде само с любов към играта и с сериозност и професионално отношение във всичко, което правите в тази насока. Всичките ми приятели от Ботевград, които са и някои са тренирали баскетбол, други просто са жители и от всичките съм чул само добри думи за бащата и за това, за всичките неща, които прави за града. Да. И според мен и за това ви се получават нещата, защото примерно тук го има, тук хората се чуят как да ти пречат. Ти тръгваш да правиш нещо и в България, то не е само в баскетбол, така и в другите спортове го има. И те се чуят как да вземат, как да пречат, да те използват и само и ти пречат на таланта. Докато, примерно, там баща ти с условията, които създава на хората и така нататък, той помага на таланта, не им пречи, не им го прави да е по-трудно, а ви помага точно от малките неща, които са... условията. Да, което си е много важно. Точно така, да. Както каза, това 24/7, наистина и в залата децата са свободни да си отидат да си бъдат. Абсолютно. И майка ми също, тя е също и треньор по баскетбол, обаче тя умее много добре да запалва децата, ходи по всички детски градини в града и мисля, че не ходи в училищата вече, там първи, втори клас, но в детските градини така умее да запалва децата по баскетбола. И баща ми баскетболно основно има заслуга, но майка ми за всичко друго има много голяма заслуга. Тя е прекарала повече време с мен извън залата, отколкото тате, тъй като тате е доста зает с работата през деня и винаги, когато сме имали нужда от нещо, винаги майка ни е била до нас. И така ни е възпитавала като хора, нали, помагала ни с училище, изисква да сме... Я те питам, в училище ви любопитно. В училище как си бил? Мисъл и сега как си? Като, да кажем, до 7-8 клас бях отличник. Справях се доста добре, майка ми много държеше, и баща ми, но най-вече майка ми много държеше да имам отлични оценки и винаги да си знам уроците и материала. Вече мисля, че в 9-ти клас влезнах в мъжете. Да, ти тогава си почнал реално и доста професионално, така че... Да, мисля, или 9-ти или 10-ти, но тогава вече аз минах на частна форма на обучение и така ходех само за изпитите края на годината. Мисля, на това и графика чисто баскетболно, промени ми се ежедневието и тогава може би малко ми изпадна успеха, но да, може би последните 2-3 години от гимназията не бях примерно ученик като оценки, но винаги пак съм се старал да изкарам възможно най-добри оценки и да знам за какво става въпрос и да знам материала. А сега в Америка в университета, там предполагам пак си караш часове, всичко си действаш както си е по програма, не си само за баскетбол, нали? Да. Предполагам, че си е както си е по реда. Да, там също си уча в университета, имам си специалност и там за нас обаче там баскетболистите е по-лесна програмата. Не ни искат толкова да учиме
и така един да имаме успех, колкото да сме Да може да играете на матч. да може да играем на мачове и на тренировки, да може да тренираме, да не ни изключат от училище заради много лош успех. Но там доста ни помагат, има доста хора, които се грижат за нас, които ни помагат с домашни и проекти, есета и такива неща. Следят цялата програма да ни спуснем някой тест или някое домашно, така че там е доста по-високо ниво. В принцип целият американски модел, аз винаги много съм се възхищавал на това, че нали, се дава възможност да спортуват нали, хора като теб да участват на някакво високо ниво, даже вече, доколкото знам NCAA, вече имат право да ви дават и пари, защото допреди няколко години нали, това е било нелегално и са давали под масата, пък са ги съдили и е било... Вече може да си получите заслуженото, което е много яко. Абсолютно. Да, и така още една причина нали, да се улесни и учебния процес. В смисъл винаги NCAA, нали, колежанското се знае че там трябва и също много да се учи. Но не е чак така. Първо, и по филмите съм го гледал сериали, филми, където са били такива за колежански начин на живот. Малко са преувеличавали с учението. Не е толкова страшно, колкото го представят и колкото го казват. Пак казвам, има доста хора, които ти помагат там. Самите професори ти помагат. Те са също баскетболни фенове. Каква специалност си записал? Комуникации. Да, комуникации. Любопитно беше, защото знам, че много примерно спортисти, не само баскетболисти, така, които са колежари, записват нещо с бизнес работи, защото нали, спорта, дете се вика, няма да си спортист до 50 години. Това е, че нашия университет е частен и бизнес училището първо, че е много трудно да се влезе там. Второ, трябва да поддържаш много голям успех. Тъй като това бизнес училище излизат хора, които после работят в световни компании, гиганти като Apple, Microsoft, Tesla. Както баскетбол на високо ниво и другите работи на високо също ниво. Там съм в Силиконовата долина, където са всичките най-големи компании в света. Да. И дълго така развита икономиката. Така че, бизнес училището е трудно да се влезе в моя университет. И не мисля, че ще можеш да се справиш с програмата на училището и с тази на баскетбола, особено като почнат и сезона и мачове. Доста се изисква там. Така че... Реално като толкова високо ниво на бизнес скула в Санта Клара, хората искат да си поддържат и самото ниво от всички кадри, които вадят, защото това им е репутацията и тях най-вероятно изобщо не ги интересува, че баскетбол играл или какво си играл, те си искат да си поддържат тяхната сфера. Абсолютно. Абсолютно. Мисъл, за бизнес училището, за тях е по-важно да създадат някой, който ще е CEO на Apple или да кажем. Така че, не, че някой от Санта Клара ще отиде в NBA. Точно. Защото това няма нищо общо с бизнес училище. Това е с баскетбол. Това е реклама на треньорите, на организацията към баскетбол, която няма нищо общо, но пълно не можеш да имаш GPA от 2,6 и да си в бизнес училището, ако щеш и Майкъл Джордан после стани. Така че... Що е Майкъл Джордан е много добър пример за бизнесмен. За бизнесмен той е наистина доста интересен пример. Сега, нали, технически Хорнет той ги купи и ги продаде с няколко години по-късно с много голяма печалба там. Не знам си колко милиона печалба ги продаде. Джордан май се продаде голяма част от дела, не знам дали всичките дялове, всички там акции. Май си ги продаде, май всичките, защото сега нали се занимава с Наскар, с колите, там направи също трипи. Занимава се. Той е направил 3 пъти шампион, занимава се. Шампион, смисъл, той си е разтървен. Да, абсолютно. Добре, да те питам. Как се почувства като разбра, че ще ходиш в Америка, когато пристигна там също, как се почувства, беше ли ти трудна адаптацията, примерно от Балканите на Америка, да се адаптираш, как те приеха хората в колежа, в единия колеж, в другия колеж? Като пристигнах и си казах, аз избъднах част от мечтата, вече съм в Америка, винаги ми е било мечта да играя в Америка.
и нали, да живея американския живот, нали, американската мечта. Там, знаете, NBA, има много повече неща за вършене, така че викаме, сега съм в Америка, вече съм успял едва ли не. Почувствал си се? Да, и първата седмица бях така много ентусиазиран, нали, пълна с енергия. Но вече след 2-3 седмици вече стана малко по-тежко, нали. Не беше чак толкова розова картинката, колкото си представяш и колкото очакваха и аз. И в началото, като отидох. Но никога не съм имал проблеми с отборниците ми. Винаги с отборниците ми, дори тренерите са ме приемали много добре от началото. Не е имало някаква дискриминация или расизъм от това, че съм българин, че съм европеец или че съм бял, защото в Виланова бях единствения бял в отбора, но никога винаги приеха ме като част от отбора веднага. И така доста ми помагаха, тъй като тогава нямах и кола там и колежа беше малко отдалечен от всичко. От Филаделфия беше по-далече и нямаше много места за ходене и за пазаруване дори. Така че когато съм имал нужда от нещо, всеки път някой се озовава. Никога дори не съм ми отказали, който съм питал, винаги ми е казал, да, окей, ще закарам, ще ти помогна. Нали, от каквото имаш нужда, на среща съм. И така, липсваше ми също и балканския живот. България тук е доста мисля, че тук е така, хората са по-близки. По-отворени. Да. Всичко е по-близко. Докато там са едни такива малки граджета на един до друг. И няма така центрове, площади, нали, да седнеш, нали, такава обща пешеходна зона, където да се събират много хора. Като парка, като парка, да, там навсякъде с коли. Ходят навсякъде. И аз като бях там и аз мен това ме направи. Да, всичко е много далече, нали, даунтаун център не е баш център, както е тук. Да кажем в Ботевград и София, Витошка и в Пловдив. Там е всичко доста отдалечено и всеки живее на различни места. Няма тази близост, няма, така да кажем, това дори приятелство, където тук създаваш с момчетата. И така винаги се чувствам по-добре в България, в Ботевград. Оценявам много така, повече оценявам България, както заминах за Щатите и за Австралия, защото тук е прекрасно, смисъл. Абсолютно. Всичко си ни е топ. Имаме наистина много красива природа и пак казвам, излизаш на кафе с приятели или на обяд, на вечеря, ходиш, тренираш с тях, после отивате, излизате, ходите на разни мероприятия, докато в Америка няма тази култура просто. Там хората са просто по-далечени един от друг. Има го малко. В България може да имаме много така политически свързани проблеми, но особено хората, които излязат в чужбина като нас, докато са в чужбина, като се върнат, просто оценят всъщност България колко е едно от най-прекрасните места и за живот, и спокойно, и имаш хора, които те подкрепят, можеш да разчиташ. Да. И това не, че го няма никъде другаде, защото все пак тук камъка се тежи на място. Все пак. Да. Но просто особено и като отидеш навънка, и то в по-уредени страни, както и ти си бил в Австралия, в Америка, в Италия, ти си бил в Америка, аз бях в Англия. Това са все по-уредени страни, но там осъзнаваш колко живота е до голяма степен малко сив от някои отношения. Точно тази топлина, която имат хората. Абсолютно. Хайде, Италия може би са една идея по-близко до нас, но въпреки това България е едно прекрасно място. Извинявай, в Америка, като бях 2 пъти, първата година исках да остана там, исках да до втората година да стана емигрант, аз бях на бригада и бях много надъхан да оставам. Втората година обаче, още с кацането, бях такъв, въобще нямам това желание да седа тук. Има, нали, своите плюсове и готини неща, обаче да живееш тук не си го представям. И аз като имаш преди, че бях в по-малък град и така нататък,
ходих и до Филаделфия. Да. И там примерно видях за какво говориш. Там наистина беше много нагъчко, много... Да. Не е същото. Не е също. Ходих и до Ню Йорк. Ню Йорк, дето ми е било мечта от дете, да видя Ню Йорк. Аз правих Статуя на свободата. Беше по-малка на живо. Любимия ми град. Защото слушам такава музика, гледам такива филми, Ню Йорк. Отидох в Ню Йорк, толкова се разочаровах. Навсякъде буклук, смърди, такова, задушно. Психопати по улицата, смисъл, и то говорим психопати, имаше един голям черен мъж нацепен, гол, с една верига, с някаква маска и с едно мачете и седи и прави перформанс. Пуснал си музика и седи с някакво мачете. Аз това мачете не знам истинско ли е. Имахме едни българки, искат да го снимат. И аз викам, момичета, от това не мога ви спаса. Мога ви спаса от някой луд, нали, ако трябва ми напада, ама той е такъв с мачете, какво да направя? Най-ново да обезглави, най-ново да викна полиция. Абсолютно. Да. Може би икономически, нали, да кажем, стандарта на живот, може би е по-добър. Това ни превъзхождат и затова доста българи искат да отидат някъде в чужбина, защото тази по-силна икономика, по-добър стандарт на живот. Но България, според мен, си е най-добре и не мисля, че ще живее някъде друга след баскетболната ми кариера. Бих искал да се установя в България и тук да да ми е уредено и семейството и така тук да си живея Много се надяваме да имаш една много дълга баскетболна кариера в чужбина. Пожелаваме ти го от все сърце, но задължително след това да си се прибереш, да си правиш всичко позитивно за баскетбол, което можеш да дадеш за него, защото човек като теб само може да дава на тая игра и на всички хора, които я практикуват, да се развиват младите. Абсолютно, бих се радвал опита, който ще придобия, да се надяваме да придобия от различни програми и треньори и играчи, като видя там най-добрите страни, после да... Технически сега имаш още 3 години. Да. 3 години. Но ти имаш опция да се откажеш или как беше там в колежите, нали, 4 години, но можеш и 2 само да караш. Зависи, зависи ти какво прецениш. Когато прецениш, нали, си готов да играеш в NBA, да се пуснеш в NBA драфта или да се върнеш в Европа, по всяко време можеш да напуснеш колежа. Не е задължително да си кажеш всичките 4 години в колеж, 4 сезона. Така че, когато живот издаде направя още по-силен сезон, надявам се да има по-голям интерес от NBA отборите и така да осъществи още една моя мечта, да съм в NBA драфта и да бъда драфнат. И самия колежански баскетбол адски много подготвя абсолютно. За нещо подобно, защото там нивото е много, много добро и много интересно и много динамично всеки матч. Няма нищо общо с NBA, просто защото не е толкова комерциализирано. И в NBA, ако някои от нещата и някои отбори така се представят, примерно в NBA има танкване. Как можеш да падаш нарочно, примерно? Докато в колежите съм сигурен, че един отбор няма. Отбора, който е на последно място, той не е на последно място, защото танква, защото просто не са толкова добри. Но те пак адски много се стараят, много влагат от себе си. Абсолютно. И това е нещо, което колежанския баскетбол, като бях малък, аз на 14-15 мисля, че беше, NBA не даваха никъде. Може само да си изтегля някакви мачове от Замундата да гледам вече на записи, което не е също като да гледаш на живо. И нашите бяха взели, на нов доставчик бяха пуснали телевизия. И аз си прецъквам каналите така първия, втория ден и гледам по едно време ESPN, Classic или ESPN 1, 2 или какво беше, не знам. ESPN канала, по който даваха нон-стоп колежански мачове. И аз като го видях това и викам, мале, не го отсменял този канал с години. И тогава ми беше, нали, първия така досег да видя всъщност колежански баскетбол, не просто на видеа, ами цели мачове да изгледам. И интензитета е наистина, всеки матч е все едно NBA Finals Playoffs, примерно. Много... Играят сериозно момчетата. И всеки гледа и да се докаже съответно, да се хареса, нали, на
евентуални NBA отбори, които биха го избрали на драфт. Играят се ме за последно. Точно, Много добре, за защото последно наистина искаш да си някой докажеш. много има четвърта година Да. в колеж и ако не го вземат в NBA, Да. нали, Ще отиде в Европа или някъде друга, Да. ако изобщо отиде някъде. Да, колежанското е по-така чиста, романтична игра, смисъл. Точно. Нали, окей, сега с тия NAL-ове, но преди, като е нямало такива заплати, всички са се стремяли просто да играят някъде професионално. Нали, да сбъднат мечтата си и, както казвам, да бъдат от късметлиите, които чрез баскетбола живеят, смисъл, осигуряват семейството си, издържат семейството си и това да има професията. Превръщаш любовта в работа. Абсолютно. Това е, пак казвам, това е нещо, нали, което го правиш с желание всеки ден. Нали. Всеки ден отиваш с желание и знаеш, че късметлия е, че както ти каза по-рано с една детски град и да, точно. живееш себе живота и така Точно. не губиш и детето в себе си. Абсолютно. Да. Смисъл, нали, всичко, това си го играят на 10 години на площадките. Не, може да го играеш и на 45 години, пак да го играеш на площадките. Да. Но, пак казвам, мисъл, баскетбол може да се играе навсякъде, но ти стигна нивото, където получаваш пари за игра, нали? Да те питаме, ето като отида в Америка, да ги говорихме сега за програмите, мен едно от нещата, които най-много ми хареса е, че баскетбола, NBA, го гледаш по след бял ден, защото то нали почват 4-5 часа, 6 часа мачове и като не бях на работа и си пуснах и много ме кеф и сядам на дивана, пускаш си телевизията и по телевизията не ми дават Лудогорец, ЦСК и някакви такива, ами бам, гледам Леброн Джеймс, гледам Джеймс Харден, гледам NBA, че ми е мега яко. Аз бях 2017-2018 и беше много готин. Живеех с доминиканци, те имаха тогава един доминиканец в Golden State и те са за Golden State, аз съм против Golden State, сядахме, гледахме и беше много... Абсолютно. Друго усещането. Като си в Америка е друго усещането, като си пуснеш така на обяд, в 4 на обяд, примерно, баскетбол. А тук трябва да седиш до 3 часа да го чакаш да го... Да, това е хубаво, това е точно... това ми беше много голям кеф, че най-накрая ще мога да гледам NBA по нормално време, нали? Защото като съм като по-малък, трябваше или да не спия нощем, или просто да се навивам време, да стана по-рано, да гледам финалите в NBA или плейофите, мачовете. Или трябва да гледаш на запис. Или или трябва да гледаш. Също, абсолютно не е също. Не може. Аз NBA 2 часа и половина мач на запис не мога да гледам. Да. Много е. Точно това си говорихме за предния път. Ти седиш в 2 часа, искаш да спиш, защото си на работа, обаче гледаш и те нали има реклами, игра с публиката, малко жонглери и ти седиш 2 часа и половина за 46 минути. В 5:30 сутринта, когато вече мача е към края си, ти едва гледаш, обаче остават 3 минути, обаче пък и отборите са равни и се прави тайм-аут през 3 секунди. Тогава вече. Или фауовете, и тия фауове, където това си е чисто тактически. Разбира се, те не мислят за толкова, те си гледат да победат, естествено това е. За тях това даже е позитивно, защото пък държи хората още повече време в залата, те харчат още повече пари там за мърчове и за всякакви други работи, дават ги повече време по телевизията. Със сигурност и икономически за тях е всъщност позитивно. Сигурно си има и бизнес стратегия, не е просто е така случайно, така че... Там всичко е бизнес, там в NBA, в Америка всичко си правят да е NBA, NFL, хокей, всичко. Абсолютно. Аз помня като бях, не знам ти успя ли да отидеш на някой NBA матч? Да, ходих на няколко NBA матча на Филаделфия, когато бях в Виланова и сега и на Golden State ходих на няколко матча. Така че ходих, може би на около 10 на 15 матча вече съм ходил. Аз имах честа да отида само на един и го помня. Цял живот, че си го помниш. Беше ми еуфория, много еуфория на Никс и Wizards и много ми хареса, не беше pre-season, защото аз тогава ми беше края на бригадата, септември месец, беше pre-season. Не беше много пълно, но беше много готино цялата атмосфера и примерно бяха сложили по едно време от chicken filet и даваха бонус. Ако там някъде към средата на матча, ако следващия човек, ако някой от изпълняващите фалове, 2 фала, вкара 2 фала, получавате там безплатен бокс, чикен филе и за всички.
И никой не вкара. Право повях, викаме, и толкова пари ми дадат, никой не иска да почерпи. Едно чикен филе. Абсолютно малко. Ама да, ходих на няколко NBA матча, даже и когато бях на този BWB Global Camp в Индианаполис, имах така и честа и удоволствие да гледам и матчи на звездите. Това е още по-яко. Това беше наистина, това беше Това първият говорим матч. тази година. Не, 2024 беше. Да, окей. Защото точно щях да кажем, тази година ние го обсъждахме в наши предишни епизоди, как тази година за първ път доста така се хванаха играчите и беше много компетитив целия турнир, но само шанса да ги видиш всичките на живо. Да, и тогава от кампа, тъй като кампа беше на NBA и имахме билети, безплатни билети за матча. Да, той беше тогава на All-Star уикенда. Да, по време на... Да, на уикенда. Да. И тогава беше първи NBA матч и така доста добре започнах. Перфектният начин да си вземат черешки. Стеф Къри, Леброн, Кейди, Лука, Йокич, всичките, абсолютно всичките заради, аз само се така. И защото в интерес на истината, аз мисля, че ще е пълно. Залата ще е пълна. Обаче там билетите са много скъпи, по-долните, балкона целият беше пълнен. Обаче на по-надолу имаше много така свободни места. И ние там имаше една група, аз българин, черногорец и сърбин, балканците и ние тарикати. И сега няма седиме тук горе да гледаме тавана и да гледаме с бинокъл надолу, защото почти нищо не се виждаше. И към сега да измислим някакъв начин да стигнем по-надолу. Още колко се може по-надолу. И гледаме как да стигнем, гледаме някаква охрана така да някоя така шпатка, нали, където да го нещо да се разсея и ние да влеземе така и после влеземе, няма как да не изкареш от там. И така казахме на някой човек, може да отидеш да го заговориш, нещо да му покажеш билета, да го питаш за място и ние така се шмукнаме. И така и направихме и стигнахме, мисля, че до 8-9 ред. Старите балканци. Много балканско, много. Трябваше да поздравите джоката, тук сме дошли на схема. Да, и така и пращаме после на снимки на тия всичките там, които бяха прямо испанци, французи, те бяха горе. Африканци. Айде момчета, гледайте така, кой ние сме тук. Ама това само ние може да го направим. Нищо лошо не сте направили. Абсолютно, нали? Абсолютно. Що е било празно, сега летявате на пълното. Да, абсолютно. Не знам дали е преди мача на звездите или след това е било, обаче определено много си се инспирирал там, защото на Basketball Without Borders там печелиш турнира за тройки. Нали така? Точно тогава можеш ли да ни разкажеш малко повече за това, защото това си е супер престижно постижение. На този камп сте били каймака на най-добрите на твоята възраст, реално. Тъй, че това е брутално постижение. Абсолютно. На този камп имена като Хаман Малак, който беше 8-ми пик, мисля, че Нолан Теое от Бруклин, Бен Саяф, Ноe Сонг, много NBA играчи. Много NBA играчи си ги бил на тройки. Да, биги на тройки. Да, биги там, колко вкарах? 20-25 мисля, че беше. Аз почнах нещо от сорта на 8-4 мисля, че почнах цялото. Даже почна слабо. Почнах слабо и... Даже, не, мисля, бях или 8-4 или 9-4. Не, или 9-5, или 8-4 или 9-5. И до края не изпуснах. Да, последните там 3 позиции мисля, че бях 15 поредни и ги бих всичките. Найс. Да си имаш статуетка? Имам си, да, вкъщи си е тя така хубава статуетка и си е вкъщи още сам съм си пожил естествено на видно място. И значи пожелавам ти някой ден и в NBA. Абсолютно. Това е още една цел, така че... Да ги биеш там и Лилард и Къри, като вече тъма като пенсионират малко. Да ги пенсионираме окончателно. Стъпка по стъпка. Така че тикетовете. Стъпка по стъпка ще стигнем и до там, така че... Много яко. Да те питам, ето говорихме за Америка, за всичките, за прехода ти от Балканите на Америка, тъй като там храната на много места има много junk food, много изкушения, много вредни неща навсякъде. Това като един спортист, тебе
като отиде там, защото има много неща, деца вижда за първи път, аз съм сигурен, защото аз примерно бях така. И отивам и искам това да пробвам, така. Имаш ли го ти този проблем да искаш да пробваш от всичко? Или се контролираш и добре се справяш с диетите? Разбира се, в началото пробвах от всичко. Нали, Chick-fil-A, Кейнс, там Wingstop, всичките там джънк-футове, които са, нали, преди съм ги гледал само по TikTok и YouTube, сериали, филми. И да, исках също да направя сравнение между веригите, които са тук, Макдоналдс, KFC, дали са същите по-добри ли са или по-лоши. Оказаха се по-лоши. Много голям избор, ама не са толкова качествени като продукти. Да, и обаче трудно е, обаче е трудно да имаш такава диета, junk food диета, тъй като да ядеш само това. То не е диета. Съжалявам, то не е диета това, но да ядеш само това, тъй като в колежанското, т.е. тия колежи, които съм бил в Виланова и Санта Клая, имаме готвач за отбоя, който ни готви и особено Виланова бяха много стрикни на това нещо, храната. А следят ли ви извън това какво ядете? Ами те ни дават, примерно сутрин закуска имаме, отиваме в залата и ядеме. После обяд пак в залата и вече за вечерта ни дават кутийки, нали? Да. И си ядеме в къщи там, в апартамента. Някой ще хапне някой джънк, ама ти като цял 3 години няма да ядеш цял ден джънк. Да, примерно уикендите, когато не ни готвят, защото уикендите, освен ако нямаме тренировка или матч, не ни готвят, нали, ако е почивка. И тогава, естествено, и аз лично също съм хафал някой junk food, нали, Кейнс, Chick-fil-A. Да, естествено, не сме чак такива, толкова чак да се ограничаваме, да не ядеме нищо друго. Но е рядко. И да, доста там наблягат на храната. Пак казвам, влагат доста средства в това, наемат готвач. Винаги като ходим в хотели, не ядеме в ресторанта, който е за гостите. Ами си има отделен готвач, който готви за нас. Специално меню за вас. Да, специално меню за нас и ядеме в зала, която е само за нас, само за отбоя. Така че, да, доста. Това е супер, че поддържат от тази гледна точка, защото не мислиш въобще за нищо, освен за баскет. Това е идеята. Какво да ям, сега какво да такова, сега, защото това си един от битовизмите, дет го мислиш по няколко пъти на ден, каквото и да е. И като ти се махне от главата и ти е уредено и знаеш, че е хубава храна, качествена. Да, абсолютно. И другото, което е, няма как толкова да ни напълват на тренировки, толкова тежки тренировки и фитнеси и програма да имаме и пътувания, мачове. Да, вие трябва да сте заредени с протеините. Да, и да ни дадат Chick-fil-A и там другите неща да ядеме. Не става просто. Така че, да. Освен контузията, която си имал в Виланова, имало ли си някоя друга така пречка? Имало ли си момент в живота ти, когато си бил така да речем отчаян или нещо, което ти е било да си кажеш, може би ще се откажа, имало ли си такива, изпадали ли си в такава дупка и в някакви такива по-затруднени ситуации? Предполагам, че контузията, нали, тогава е бил един такъв първи момент, може би. Импулсивно, може би някой път, може да съм го казал, ама никога не съм го мислил реално, нали. Никога не съм мислил реално, че ще се откажа от баскетбола. Човека от Ботевград. Да, къде ще се откаже? Като цяло, като човек съм такъв, че... Тя го пуснат вкъщи. Да. Не е така. Ама като цяло съм човек, който захване с нещо, не се отказвам, докато не го постигна. И това съм го чул от Майкъл Джордан, който казва, нали, ако се откажеш веднъж, то ти става навик. Се откажеш и втори, и трети път, ще си кажеш, хубаво, нали, тук не става, не мога, ще фана нещо друго. Нали, като си фанал нещо, го държиш до края, докато не постигнеш това или не видиш това, което ти мечтава, да, нали. Това, с което ти е била крайната цел, докато не стигнеш крайната цел, не се отказваш. Така че да, може би някой път е така нататък, примерно като съм спорил много с него, за да кажем, вече ми е дошло до тук. И съм казал, аз отказвам баскетбола, не мога повече, ама това е било момент, нали, импулсивно, примерно след лош матч нещо, или лоша тренировка, или просто нещо сме се скаяли, но никога не е било така да седне и да си го мисля реално,
Никога не е било това. Знам ли, бой като си бил тинейджър за някое гадже, за нещо? Няма шанс. Като сме тинейджери, не само, като се знаеш, човек като се влюби, малко почва да не Да, мисли. но не, никога не съм си мисля, че ще правя компромиси с баскетбола. Дори за това няма как. Просто баскетбола ми е главната цел и всичко друго трябва да се обези с баскетбола, а не баскетбола се обезва с нещо друго. Особено след като ти е професия, вече нещата са и... Вече нямат право да ти казват. Абсолютно. По принцип в ситуация като твоята, както е, би било егоистично от партньора да не те подкрепя в това, което правиш ти, като виждаш, че това ти е първо, че ти е голяма страст и любов, второ, че то ти е че си супер добър и трето, че нали, все пак, ако партньорът ти те ограничи от това, което обичаш, ти няма да си същия човек. Ти ще се промениш като човек. Така че това те изгражда като образ изцяло, любовта към баскетбола. Абсолютно. И няма как да ограничиш нещо, което обичаш. Няма как. Ако момичето до мене ми каже, нали, че трябва да тренирам по-малко или че трябва да имам повече време с нея, някакви такива неща. Най-вероятно не е тя. Не е за мен, не е за мен. Правилният човек ще подкрепя яко и всичко ще дава, за да си ти здрав и да практикуваш постоянно. Ти прави обяд, че ти такова. Добре, айде, не е чак така. Това си е... Да, но... Това не го правиш, защото... Това не го казвам с едно... Тя трябва да ти готви а просто защото ти си спортист, като спортист имаш ангажименти и работи и нон-стоп на някъде. Цяло вътрешно чувство да се грижи за теб. То ще е такова по-скоро като подкрепа. Като помощ, като подкрепа, естествено. Това естествено, нали, няма съм изцяло, нали, 100% фокусиран към баскета и никакво време, нали, за нея. Това няма как да стане, чак така, но... Внимавай там с американските момичета, защото като вие такива проспекти като тебе, са опасни. Най-ги обичат. Правят ли ми инструктаж да пазят да се пазите от такива? Опасни са там, така че... но да, когато намеря правилното момиче, което знае, че имам големи цели и е готова да ме подкрепя и да е до мене, тогава, нали, ще ми е доста по-лесно и на мене. Абсолютно, да. Пожелаваме ти да намериш правилното момиче и ти имаш както баща ти има едно, още по-голямо, да големите баскетболни. Да, това е също една моя мечта. Да играя с сина си в един отбой. Ще разбие. Това ще също една така. Ей, сега първа стъпка първо с брат ти. Тогава вече, после, и вече ще се нареди перфектно. Ще нареди, Даже и по-малкият ти брат може така, най-малкият брат да се горе-долу, нали, в едни години, така че идеално. Начертали сме пътя за напред. Господ си знае плана, така че нали, ние само може да гадаем какво, да си пожелаваме някои работи, така че каквото е писано, това ще стане. Напълно съм съгласен с теб, но колкото и да е писано, ние трябва да се стараем да вървим по правилния път. А ти, отколкото чувам, ти това го правиш от момента, в който си се родил, така че да, абсолютно. Само и единствено адмирация. Благодаря. За това. Нещо друго искаш да питаш, да си записал, че аз искам за NBA да го питам. Разпитвай го за NBA, аз да почваме да го питаме за отбори. Много ни е интересно, кой ти е любимия отбор в NBA. Има ли така отбор, който следиш от още по-малък и те кефи поради някаква конкретна причина? Да, кажи. Golden State там заради Стеф Къри, но... Той ли ти е любимия играч? Да, например, ако отиде някъде другаде, ще следа... Да. Класически баскетболен обаче, абсолютно да, но неговата игра много наподобява тази на Къри, защото при него основното е баскетболното IQ, плеймейкинг, стрелба на тройки и най-важното нещо, което много хора подценяват, а ти си страшен виртуоз в това, офбол играта. Когато топката не ти е в ръцете, какво ще правиш всъщност на игрището? А това много хора го подценяват, нали, естествено не NBA скаутите, но хора, които така просто гледат играта за удоволствие, а това конкретно при теб е елемент от играта, който е развит до много висока степен. Това скоро ли почна така да го развиваш или още от Балкан тренирате и в тази насока? По-скоро
по-така, като отидох в колеж, там повече почнах да го развивам. В Балкан бях много лош в това нещо, в това отношение, тъй като винаги съм бил човека, който е главният реализатор, точконосител и така обсебващ топката. Такъв беше стила. Рядко има офбол моменти. Рядко имаше офбол моменти, но така, когато отидох в колеж, вече видях, че той срещнах се с играчи, които също могат да правят неща, които и аз мога. Нали, също могат да играят с топката и да създават ситуации за останалите. Така че ща трябваше да се нагодя към стила и към това, че тоест трябваше да си променя малко мисленето, че не трябва да съм аз винаги човека с топка, а трябва точно това да подобрявам и играта ми без топка. И движението без топка, да излизам от заслони, да пресичам, да оставам някой друг да създаде за мене, а не само аз да създавам за останалите. Освен това не е, че ставаш по-добър по този начин, правиш и всички останали около теб по-добри. По-щастливи, и всеки е щастлив, че има допир с топката, нали. Има вече настояние, отбоен дух. Така че, още не бих казал, че ми е на много добро ниво, но пак казвам, почнах да обръщам фокус и внимание на този елемент от играта последните 2 години. Така че, надявам се да стигна нивото на Кай по този елемент. Нашия скаут вече го е видял. Вече го е видял. Кой е топ пример в това отношение? Има ли някакви други играчи, които някакъв конкретен нещо конкретно в играта ти да се опитваш да ги имитираш, да подражаваш на тях по някакъв начин или да ги гледаш конкретно за нещо, де споменахме примерно Лука Дончич от към IQ. Той примерно е играч, който със сигурност не блести с физически данни, освен да кажем, нали, последната година. Защото вече с дядо Леброн, той го научи как да тренира и физически, и вече става и физически играч. Но така, освен за тия неща, има ли нещо, което от други играчи да се опитваш да взимаш, което ти харесва конкретно в някой? От доста играчи, които гледам и от NBA, в Евролига и в колежанско. Така че гледам много баскетбол и като видя нещо хубаво, движение, се опитвам после да го вкарам в моята игра, в моя арсенал. Но най-вече гледам point гайдове, защото това ми е позицията. И шутинг гайдове също, които са вкарвачи, комбо гайдове, така да го кажем. Но да кажем имена като Стеф Къй, Лука Дончич, Трей Янг, Колин Гилеспи от Феникс Сънс. Той е уникален сезон. Джейлън Брънсън, Тайс, Макси. Сега ти питаме, така сме на темата за играчи и работи. Сега между Спърс и Никс, какво мислиш? Кой е твой отбор? За Нью Йорк съм естествено. Това оранжево, знаеш си, че е мал човек. То защото и, знаете, ядрото на Нью Йорк са от Виланова. И така, не бях много. В Виланова, като бях, се запознах и с Микел Бейджес, и Бърнсън, и Джош Хайд. И Бърнсън ли се запознавам? Там. Имахме мач в Madison Square Garden. 3 мача имахме там. И естествено дойдоха тогава на мачове. И после влезнаха в съблеканата, се запознахме, нали. Здрасти, не е нещо такова, но... но говориш за това. Големите в занаята подкрепят с по-малките, които след време ще им заемат мястото. Но първо Микел Бейджес, с него така повече си говорихме, той е така по-комуникативен, нали, и с него така си говорихме, изпитваше ме откъде съм, защо избрах Виланова, какво ми харесва тук, какво не ми харесва, за играта ми, нали, и даде ми съвет, нали, да продължавам да работя, защото и той първият сезон в Виланова не е играл изобщо. Бил е редшърт, втория сезон по-малко играе, и вече от третия и четвърти сезон става основен играч и 5-ти пик в драфта, така че даде ми съвет, нали, да не спирам да работя. Да не се отказваш. Да не се отказвам, да постоянно да подобрявам играта си и да съм готов за момента ми за изява, нали. Така че, така че искам Нью Йорк да спечели.
Но, палци. И аз Да. искам банката малко се дърпа. но реално погледнато, ако погледнем съставите и стила на игра и защитата на Сан Антонио, мисля, че Сан Антонио имат по-голям шанс. И с Уемби. Да, и с С Уемби. Уемби, това е много И нечестно. с Уемби, но пак казвам, ще искам палци за Ню Йорк да станат шампиони. Ще е наистина уникално за целия град. Те е много яко. Да. Ще е просто... Който и да бе, определено ще И е двата отбора бият, пак ще баскетбол, говоря, но Ню Йорк са ми... Който- брутален Да. баскетбол на световно ниво, Който и много да бие, як. да, който и да бие, моят приятел Джереми Сохан ще вземе Да, пръстен. Той е, да, Верно. ние с него имаме един агент, така че се А, познаваме от доста време. браво. Да, от доста време се познаваме, така че казахме, поне ти ще си единствено спечелил. Да, той е сигурен от Да сега. стане, Да. към ти си спечелил. Това много ме кефи как Много има такива случаи в NBA. Ей, преди няколко години нямаше ли с Лейкърс на Някой, кой взе така, да, верно. Дето беше отишъл точно в отбора, където бяха на финали, под предната година беше в Дъл, точно като Джереми Сохан. Точно същата когато Лейкърс ситуация, станаха мисля, в че комбайна, май е тогава някой от тяхния отбор беше преди това. Други отбор, не помня точно кой беше, ще излъжа. Да. Беше още въпроси по... По NBA... Не, чакай се. За NBA... Паса накрая. Давай, го. Ами, едното е, ще тя питам, нали, кое е нещо, което най-много те мотивира сутрин, когато не ти тренировка или нещо такова, кое ставаш и те мотивира, кое те кара да си... Защото така, като те гледам си много лъчезарен, много готин, много... Бликаш от позитивна енергия. Не само защото си оранжево, просто бликаш от И задължително да отбележим на нас и на двамата с Бойко ни направи супер готино впечатление. Колко си възпитан, колко си скромен и колко си просто супер лъчезарен човек и определено си човек, който заслужава само хубави неща да му се случват. Така че ева ти за което, защото... Защото аз познавам много баскетболисти и малко са така като те. Не само и... А ти имаш нивото, дето можеш да не си хъмбъл и да си малко по-така. Аз познавам хора, дето са далеч от тебе. В смисъл, дори да се качат на високо, пак не могат да те видят. Да. И пак са много, много различен характер. Да, това е едно семейството ми. Майка ми и баща ми винаги са ми казвали, че един обикновен човек, който има дайба в дадената сфера и я развива. Нали? Така че колкото и далеч да стигна в баскетбол или в която и сфера да се захвана за в бъдеще, винаги трябва да съм, нали, да мога да общувам с хората, да мога да говоря с хората, никога да не си мисля, че съм над хората. Да не забравиш се едно, да не забравям откъде съм тръгнал. Въпреки, че ти си тръгнал от Балкан, което ясно, пак е достатъчно база за самочувствие. Да, да съм скромен, възпитан, да поздравявам, да мога да си общувам с хората, не да се надувам нещо. Да. Така че да. И поздравиш и двамата ти родители. Страхотен син имате, да знаете. Свършили да създадат такъв човек за пример, наистина. Иначе какво ме мотивира да ставам сутрин рано? Най-вече мечтите ми. Мечтите ми и това, че някак си човека винаги отвътре, примерно ако беше малко да помазълвам и знам, че някой ще отиде на тренера. И конкуренцията. Той ще стане по-добър от мене, ще работил повече от мене, не мога така. Не ми дава покой да спа вече. Не ти е спокойно. Не мога така и гледам да си свърша всеки ден работата, която имам. Естествено взимам си някой път ден почивка. Не мога да... Няма как. Не мога както българи, не знаеш какво е казал? Почивката ражда шампиона. Шампиона, да, това е крилата мисъл. Но да, смисъл, по някой път и тази ментална почивка не е толкова физическа. По някой път си има нужди от двете. Да. Но да, ще излъжа, ако кажа, че всеки път хора са желани в залата да тренирам. Това е дисциплината. Няма как всеки ден всеки път, нали, като имам и по две тренировки, да имам желанието да ставам сутрин, сега особено лятото да ставам в 7:30 и да ходя да тренирам. И аз искам да поспа малко повече, особено уикендите, или пък да излеза някой път с приятели, да кажем, примерно те като ходят на някои мои приятели, като отидат на дискотека и... тебе ти си ходи нормално. Да, и на мене ми се ходи,
разбира се, но пък сутринка стана и примерно в неделя и отида да тренирам, знам, че съм свършил нещо по-ползотворно, нали, и нещо, което ще Със ми сигурност. помогне Абсолютно. за постигане на целите ми, мечтите ми, така че да, това е. И сигурно дори да има тренировка, за която, както споменаш, така не си станал примерно с супер желание, не си бил така в много добра кондиция и физическа форма да отидеш. В момента, в който тренировката свърши, сигурно се чувстваш много така. Все едно си свършил точно, както каза, нещо супер полезно и си една стъпка по-напред от другите, които не са го свършили. Абсолютно, да. Първо има дни, които се чувствам много изморен, нали, но знам, че трябва да отида. Не, особено лятото, сега като тренирам сам. И може да ми е по-къса тренировката, но пак ще свърша работа, нали? Да. Но, първо да кажем, този час и 15 ще се раздам на макс и пак казвам, ще свърша работата. И после ще ми е спокойно, нали? Спокойно, душата ще ми... душата ще ми е така в покой. Като каза, че не можеш да спиш, примерно, защото знаеш, че някой друг в това време примерно тренира, има ли някой, който покрай тези кемпове си го засичал много пъти, някой примерно на твоята позиция, да речем, някой конкурент, на твоята позиция, да си го засичал на кемповете или сега в колежанското в Америка? Имаш ли си така някой, тежък който мечъп, някой, който... И в Виланова, и в Санта Клара, и в NBA академията. Честно казано, не съм срещал някой, който да е на моята позиция и да идва с мен в залата или да идва колкото мен е в залата. Много хубаво. Да. А от съпернически отбори, примерно сега, ако сте имали няколко мача през сезона в колежанското, има ли някой така да си усетил, че примерно и ти е тега в мача, и който усетил, че е с подобно менталити като тебе? Дето... Да. Със сигурност има няколко такива играчи, които нали, аз мога ги преценя кой е по-така талантлив, чисто природно талантлив, имат природни дайби като физика, атлетика и такива неща и просто баскетбола по-лесно му се получава и някой, който е стигнал на това ниво с много работа. Така че естествено има много така стотици трудолюбиви играчи, които с много труд са стигнали на даденото ниво. Дори в NBA има такива. Но лично в отборите, в които съм бил и на моята позиция, не мисля, че съм срещал някой, който да работи повече от мене. Надявам се и за напред или поне не знам. Да не срещаш. Да, или поне не знам. Или се крие, може да се крие, да ходя в някакви други часове, които аз съм в залата, така че да. Или ако има такива хора, дето работят повече от теб, това са братите ти. Надявам се те да са по-трудолюбиви и да ме задминат, така че това ще е наистина много така приятно за мен. Те вече ще имат големи обувки. Обувките сега те имат още по-големи. Абсолютно, това ще се чувствам горец батко, ако стане и... Това е хубаво, че ще можем да дадеш и от опита, и от пречквания, и всякакви неща, съвети за агенти, за менеджери, защото те работи са си... Много са важни, абсолютно, много са важни, много са важни. Кои са ти хората около тебе, с кои хора работиш и какви съвети ти дават. И дали трябва да ги слушаш или някой път да си направиш своето. Да не си твърде да ги слушаш, но дете се вика накрая ти трябва да вземеш. Да не си твърде доверчив, нали, каквото ти кажат и пак казвам това, както в началото казах, че не трябва да си работ. Трябва да ги помислиш. Да си ползваш мозъка, нали, разума, нали, да си прецениш сам за себе си. Кое го усещаш като най-доброто, като най-правилното решение. Така че да, много е важно това с кои хора работиш, с кои треньори се подготвяш лятото и да си направиш един екип от хора, на който да имаш доверие, нали? Да имаш пълно доверие и да знаеш, че вършиш правилна работа. И сега спели споделил с кой ще се подготвяш това лято? Това лято сега... Не е тайна. Лятото сега се подготвям физически в Ботевград с Цветан Стефанов. Той ми е така личен треньор по кондиционна работа и личен физиотерапевт. Шаут-аут за Цветан Стефанов. Да, с него работиме доста всяка сутрин и вече баскетбол сега тренирам с баща ми. Или сам и брат ми идва с мене.
А пък от сега, от другата седмица ще дойде Кристиян Борисов, който е в Германия Skills Coach. Той е в Германия Head Coach на ProB, но е също така е много добър Skills Coach, работи с Phil Handy. И така ще дойде една седмица да тренираме с него. Искаше ми се повече, и на двамата ни се искаше повече, но и той си има ангажименти лятото, и аз имам ангажимент, така че... По-добре малко, отколкото хич. Абсолютно по-добре малко и се надявам за в бъдеще да работим повече. Да. В Америка, като се прибереш юли месец, там програмата, знаеш ли от сега как започва, какво ви предстои за лятото, като подготовка? Да, там лятото главно е skills и weight, такова, и фитнес. Да. Това са двете основни неща, на които най-много се набляга. Но това казваш чисто отборно и вече оттам нататък всеки индивидуално на каквото си набляга. Да, в смисъл, те ни разделят по групи, примерно гайдове, крила центрове и примерно си имаме 1 час фитнес, 1 час зала. Това е там, че в колежанското има правила и не можеш да работиш повече от 8 часа на седмица. Тренираш? Да, лятото, ама това казвам чисто организирано с треньори на групи, нали? А вече индивидуално сам можеш да си ходиш, когато поискаш. Обаче там условията са много добри и че имаме 2 зали на разположение. И имаме и треньори на разположение, които се занимават нон-стоп с това да те тренират индивидуално, когато и да е част на денонощието, може и в 6 часа да ги викнеш сутринта, можеш и в 11:30 вечерта. Не мога никога не ми се случва да ми откажат тренировка. И това е, че те специализират по това. Не е просто да ти дадат упражнения на конусия, те специализират в това да са skills коучове и най-вече правят тренировките по твоята игра, нали? Чисто специални тренировки и специфични упражнения, гледат мачовете ти, тренировките ти и анализират кое ти е слабо, кое ти е силно, кое има нужда от подобрение, нали? Кое трябва още повече да го работиш, да ти стане запазена майка. Така че да, там има доста работа и е правена работа. Кое е нещо, което ти лично искаш да наблегнеш най-много това лято? Да подобря още физиката си. Най-вече да кача още малко мускулна маса. Да подобря атлетиката си и да стана поне толкова добър наляво, да завършим с лава ръка, да подавам лава ръка, както и надясно. Така че това са ми главните фокуси за лятото. Още въпроси? Мога да измисля нещо. Аз имам един финален. Имам само един финален, за като приключваме нещата, защото да не го задържаме много вече към... Да, напредваме с времето. Заложник тук. Пак той ще се върне, ще разкаже. Той пак ще дойде, да. Значи да ви кажем, че Сашо ни е обещал, след като влезе в NBA, пак да ни гостува, така че... Може и преди това. Може и преди това, да. Като станат шампиони с Санта Клара. Да. Ето един последен въпрос, така много ключов. Най-важния. Какъв съвет ще дадеш на младите хора, които искат, ето и на брати, и на другите, които искат да следват твоите стъпки? Да бъдат трудолюбиви и търпеливи. Това са двете най-важни неща и дисциплинирани. Трите най-важни неща, които за мен са изключително важни, за да постигнеш високи резултати и да се реализираш в сферата, в която се захванал. Да бъдеш трудолюбив, да имаш желание за работа, да се трудиш, да бъдеш търпелив, да се наслаждаваш на процеса и да не очакваш резултатите да станат след
един ден, 2 дена, нали, Да, не можеш да направиш една тренировка и да очакваш, че вече си го усъвършенства това движение, тази стрелба или който и да е елемент от играта. Трябва по някой път години. Много С наслагване става. Хиляди повторения, хиляди повторения. И да са дисциплинирани. Да не считат само на мотивация, нали, някакъв, как кажем, някакво моментно състояние, където да кажете, сега съм ентусиазиран, нали, ще почна да работя, нали, ще си подобря това, ще стигнат в NBA и примерно като срещнат първата трудност, сега днеска не мога, утре не мога, нали, да се откажат лесно. И да не считат само на мотивация, ами да си направят програма, примерно да стават рано, не да станат 2 пъти в 7 часа, 7:30 и на третия ден да кажат, спи ми се, не мога вече, да са дисциплинирани и да са последователни в това, което правят, което вършат. Това са съветите, които... Много яко послание. Надяваме се младите баскетболистата да следват твоя пример и да се слушат твоите думи. Ние искаме да ти пожелаем да си много здрав, възможно най-много без контузии, да продължаваш така да прославяш България, както и до сега си правил. И много ти се кефим, колко си готин, възпитан, само напред, само успехи и сега е момента да ти кажем, че сме ти подготвили нещо. Пен на Никс. Надявам се да не качиш твърде много кила, за да не ти станат тесни. Ако ти станат тесни, значи първо от нашите приятели от Underdog, това е първата българска марка за баскетболни артикули. И тези неща те ни ги правят. По принцип даваме по един подарък, но тъй като собственик е много голям фен, е направил един специален подарък и от него. Ето едно такова. Топ. Да си носиш със здраве, да покажеш на американците. Ето тук пише Prove Them Wrong. Underdog, Prove Them Wrong. Това е мотото на марката, да си го носиш със здраве. Навсякъде, и Америка, Австралия, къде ти да отидеш, навсякъде да ни показваш колко навсякъде ги пруваш Wrong. Много да си кефиш. Да кажеш дали ти става, ако не ти стане, ще ни кажеш, ще го смениме. Ще ти намерим. Ел сме ти взели. Гледахме... Ето други въпрос, който искаме да питаме. Колко си висок? На някъде пише 1,90, други 1,88. Къде е истината? 1,90 съм с обувки, така ме измереха в... Точно това казвам. Така ли? Да, защото в колежите те мерят с обувки, там така ти пишат ръста. Така че като отидох миналото лято в Санта Клая, ме измериха 1,90, 6,3, така че това ми е официалната. Това е перфектното за point guard. Абсолютно. По принцип, 6'3", така че е стандарт. Да, така че това е актуалната моя височина, защото знам, че някъде пишат 87. Но и ти си на 20, така че растежа продължава по принцип. Надявам се, ако може още 2-3 см, още няма да ги Няма да ги върнеш. Така че да. Ами добре. Това беше. Мисля, че това беше. Може да поприключим. Благодаря ти много за гостуването. Очакваме те скоро. Когато се върнеш с нови истории, с нови написани истории. Да, ще разказвам. Да не забравим да кажем и от нашите партньори имаме промокод. Да, Big Boy промокод. Може да го използвате, да си вземете нещо на Underdog и вие да приличате на Саша и да имате същите успехи. Харесвайте, сабскрайбвайте и коментирайте всичко, което имате. Може да напишете в коментарите въпроси към Сашо за следващия път, като ни дойде на гости. И пожелаваме му успехи. Това беше всичко от нас за днес. И да сте много здрави и играйте яко баскет. Prove them wrong.